От изявлението на Бойко Борисов вече в контекста на заявката му да допусне едни предсрочни парламентарни избори 2-1 с европейските, ако не се разберат с Продължаваме промяната Демократична България за външно министерство конкретно и изобщо за ротацията, гледайте в новините и малко по-късно в предаването в повече детайли с видео по темата и разбира се анализ на политическите наблюдатели. Професор Вили Лилков е тук при мен. Здравейте, добре дошли, радвам се да ви видя. Заедно с вас изгледахме и обобщението от вчера, от вашата свършена работа и най-накрая след 8-ми опит има председател Столичния общински съвет, но и всичко това, което така отеква като отзвук в българския парламент. Изненадан ли сте? Специално за Възраждане. Определено съм изненадан, тъй като много бързо се разпадна и групата на общинските съветници на Възраждане в Общинския съвет, пък сега разбирам и за драми в парламента. Ще видим. Мен повече ме интересува общината и се радвам, че вчера имаше добър знак от общината. След 3 месеца нищо правене, само за 10-ина часа свършихме тази работа, която трябваше да свършим още през ноември. Сглобка ли е това? Чувате какви са обвиненията? Въпреки че аз тук като журналист бих задала и въпрос на господин Костадинов, който нарича това сглобка. Ами, добре, как по друг начин да работи Общинския съвет или какво още 3 месеца да не се работи, пък общинските съветници да получават заплата? Аз смятам, че през тези месеци хората си отговориха на много въпроси, така че да обръщаме внимание на господин Костадинов, няма смисъл, те си имат сега други проблеми. И все пак Възраждане има представители в Столичния общински съвет. Да, разбира се, и аз се радвам, че тези хора, които петимата, които се отделиха от групата на Възраждане, проявиха разум и те много ясно дори заявиха, че не стават част от никаква сглобка, че не стават част от управляващо мнозинство, а поеха своята част от отговорността. Вижте, в политиката има преди всичко много емоция. Много емоция. Хората гласуват предимно емоционално. Много его, може би, бих добавила също. Остана политиците, да. Но говоря за политиката като политика. Политика, да. Има по-малко разум. И има много малко срам. И трябва да ви кажа, че пред очите ми... Тъжна е тази констатация, да ви кажа. Аз я казвам проверено от къса дистанция през годините. Да, виждал съм го това. И пред очите ми в тези 3 месеца в Общинския съвет от началото имаше ужасно много емоция. Постепенно се появи разум. И накрая се появи дори и срам в общинските съвети. Аз съм си говорил с много от колегите. Те казват, знаете ли, срещат ми хората по улиците и казват, до кое ще продължава това безобразие. Вчера сложихме край на една действително неприятна страница от историята на общинския съвет. 3 месеца да не правиш нищо. 3 месеца да произнасяш само заклинания и да стоиш в една емоционална схватка от изборите. Че те някои общински съветници да си говореха. Професоре, защо беше толкова трудно? Гостувахте ни на няколко пъти и все говорихме за едно и също. Наистина е да, така. И накрая, защо ли, не става, как се може да стане? Знаете ли какво се случи стане вчера? Това, което им предложихме ние от Синя Ето София с Карлос Контера. Ето за това питам каква е разликата едно вчера от преди месец. Угасна емоцията и се появи повече разум и малко срам. Това исках да обясна преди малко. На 29 декември ние това казахме на нашите колеги. Да изберем председател временно за няколко месеца. Да структурираме комисиите на пропорционален принцип. Кмета да внесе управленска програма. Да се придвижим към гледане на бюджета. Всичко това се случи вчера само за 10 часа. Кога? Когато спадна емоцията. Аз затова съм казал, че добрия политик е този, който може да изчисти емоцията, да балансира страстите и в себе си, и около себе си, и да даде съответното решение. И аз се радвам, че успяхме да направим това заедно с колегите. Така ви отговарям и на въпроса за Възраждане и за другите колеги, дали има сглобка или не. Ами, че от хората от ИТН, съветниците, имаха си свой кандидат, отстояваха си го до край, но когато трябваше да разгледаме комисиите и да се разберем на пропорционален принцип, никой да не взема превес над останалите, и те дадоха своя дял, за да се реши проблема. Ще стигнем и до комисията, защото там пък има много интересна също сюжетна линия, че ППДБСС са останали без нито една комисия, доколкото разбрах аз, което също не изглежда много... Пак избухнаха емоции. Демократично, може би. Но това е поправимо. Аз сметам, че по този въпрос ще продължим да говорим и може и да се реши и този проблем. Не ги защитавам, просто слушах и по-ранните сутрешни блокове сутринта коментари по тази тема. Някак си май не е виждано такова нещо, да няма председател една парламентарна, извинявайте, общинска група. Причината е, че те имаха малко повечко желание да сякаш получат... Сякаш като наказание изглежда.
Имате си председател, ето ви го най-накрая, обаче няма да имате комисия. Тъй като не се разбраха по ключовите комисии, накрая малко се игра на пук. Но това е поправимо, казвам. И в крайна сметка, между другото, кое е хубавото в момента? Хубавото е не само, че започна работа на Общинския съвет, а се структурираха и комисиите, структурира се и председателския съвет, т.е. появиха се буферите, в които може да спада тази емоция и се появиха места и центрове в Общинския съвет, които могат да дават решения и да разглеждат проблеми. Всичко това води, точно така, води до това, че Общинския съвет почва да работи като един общ механизъм. В залата ще избухват пак всякакви страсти, но ще се върви към разумни решения. Ясно е, мнозинство няма да има управляващо мнозинство. Няма да има коалиция. И т.е. в този смисъл няма да има изглобка. Но ще има все повече разум и диалог и ще се опитваме да даваме своя дял. Сега, кой носи политическата отговорност за това забавяне? Големите групи в Общинския съвет, визирам Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София и ГЕРБ, или всички? Първите две най-много, останалите, които закъсняха да се включат в намирането на решение. Емоции, политическо его или нещо трето? Понеже говорихме за първите две, кое беше водещото в тези две големи групи? Водещото беше, защото от началото в разговорите изобщо Възраждане и ГЕРБ СДС не участваха изобщо в разговори. Те стояха като сърдити деца отстрани и казваха, ние няма да участваме. Но постепенно се включиха. Освен това, БСП даде също своя дял, тъй като те отначало имаха много твърда позиция. Ще си имаме кандидат, ще си избираме само нашия човек, но накрая дори и градската им организация каза, даваме ви мандат, ако има широк консенсус, хайде и вие прекрачете тези червени линии. Тоест, искам да кажа, че и общинските съветници и на БСП проявиха някакъв разум, за да може да... Нинова друго призоваваше. Сега Нинова си има своя игра. Последно. Между другото, гледането на общинските съвети от кулата на парламента е много опасно, защото много често политическите централи правят заложници местните структури за своята политика. И в момента аз не съм съгласен с госпожа Нинова. Тя иска да направи действително заложник София през своята политическа група в Общинския съвет на своите политически Добре, интереси. Казахте за ГЕРБ, казахте за БСП. Искам да ви попитам това твърдение, защото не знам дали е спекулация, по-скоро медийно твърдение, за това, че един човек е искал да оглави столичния Общински съвет на всяка цена, визирайки Борис Бонев от Продължаваме промяната, Демократична България. Истина ли е за вас от това, което вие сте наблюдавали като развитие на картината? Борис Бонев беше номинация на първите два избора, но след това той се отегли и между другото искам да кажа, той се държи много конструктивно в Общинския съвет, поне в преговорите, които водим помежду си. Тоест това твърдение по-скоро не отговаря на реалността и поведението на Борис Бонев. Не е бил той основната причина за това място и този пост. Той беше проблем, когато беше предлаган, но в последствие Спаси София, ПП и ДБ предлагаха други кандидати и накрая стигнахме до Цветомир Петров. Не може да прехвърлим на него вината и да казваме, че той направил заложник Общинския съвет. Не е коректно в крайна сметка. Вижте, в политиката всеки политик има своите добри и своите лоши качества. Въпрос е и слабости, разбира се. Въпрос е да не демонизираме едни или други политици и да гледаме реално. Гледам, че е 10 часа и времето ни приключва. Трябва да влизаме на новини. Цветомир Петров, той ще е временен председател на Общинския съвет до юли. Оттам насетне пак ли влизаме в същата сага? Оттам насетне ще предстои през август месец ваканция. Ще се преосмисля до тогава много от политиките. Ще са минали ключови гласувания в Общинския съвет. Надявам се, той може и да остане на поста. Просто решихме да дадем малко повече време на политическите сили. Ако е възможно някой да влязат и в коалиция и да се получи едно стабилно мнозинство, работата ще покаже. Аз съм се убедил, че когато се върши смисъл на работа, тогава се появяват и истинските решения, появяват истинските мнозинства. Трябва да вървим напред. Да го наблюдаваме това нещо. Игра на пук, казахте, по отношение на председателите на комисиите в Общинския съвет. Да, ППДБ останаха без председател. В нито една комисия няма такъв. Кой игра на пук? В интерес на истина, те сами се отказаха от някои комисии, които им бяха определени, тъй като считаха, че е по-важно да имат приоритет в някои от по-важните комисии. Но казвам, всичко това може да го разгледаме с...
не им бяха дадени. От кого ГЕРБ ли отново бяха противниците и не, не искам сега да персонализирам, защото сега ще изкараме ГЕРБ, че са виновни на всичко. Защото обикновено там те двете формации се сблъскат основно. Основно да кажем, те бяха най-многобройната група в тези решения. Но смятам, че може да преразгледаме тези комисии с времето. Но това, в интерес на истината, няма да попречи на работата. Защото ППДБ Спаси София имат най-много съветници във всяка една от комисиите. Крайна сметка, председателят е един човек, който трябва добре да организира работата на комисията. Той трудно може да повлияе на решенията на комисията. Добре, с какво се захващате първо и приключваме? Имам предвид не вие персонално, а Общинския съвет, като най-накрая първи проблем много за неща, София. Много неща. Бюджета? Очакваме управленската програма на кмета. Бюджетът е внесен, започваме да работим по него. Има много натрупани преписки от администрацията, преписки от районни кметове, преписки от главния архитект, преписки, които са постъпили от фирми и граждани. Комисията имат много работа, има много... Натрупали са се проблеми натрупали за 3 месеца. Има много доклади на търговските дружества, които трябва да бъдат гледани. Изобщо много работа. Благодаря ви, професоре, за това гостуване. Ще ви поканим отново малко да започне да се отмята работа за софиянци и за София. И ще направим равносметката след още 3 месеца. Тогава разговорът е по-приятен, защото говорим за проблеми, говорим за София, а сега си говорим за... И това е важно за хората, да. Благодаря ви много. Реклама, уважаеми зрители, не реклама. Излагах ви новини. 10 часа и 3 минути. Разбира се, че продължаваме с новини.